Бай Христо майстори гайди с различни размери повече от 30 години. Броят им вече надхвърля 600. На гайда може да се работи някъде седмица до 10 дена. Не става много лесно. Така, първо се обработва самата кожа, се обработва в специални препарати, да може да издържа, нали, да не изпуща въздух. И така, след това вече дървениите, другите работи, нали, рога, от животно, това от крава, рог на крава. И това вече дървениите, друго от дрян, слива, акация, кожата от яра. Ярят и по-малките от ярата, от по-големите меха, когато е по-голям, от самата коза по-големи. Значението къде са расли, в Родопите или в някой друг регион? Няма значение. По-хубави са в Родопите. Христо Топчиев свири и в легендарния оркестър Стокаба гайди и почти не е пропускал концерт в страната и чужбина. Скоро участва в 333 кабагайди, което влезна в книгата на Гинес вече. Сме там. Сега в момента правя една гайда, която е казана най-малката гайда в света. Веднъж направих най-голямата и викам сега ступа да не направя и най-малката гайда. Това е дърво от слива, това е от рог, това е от кос, това е от друга, това е надувалка, а това е меха. Меха на самата гайда, както тия големите гайди, нали, голямата гайда, голям мех, това е най-малкото мехче. Това е кожа от козата, от вимето пъпката. Къде е казано по-родопски паня. От паня. Нали? Как казват паня на кравата, паня на козата, това е козата, където ярето муца. От тук се храни ярето. Бай Христо има още едно изобретение. Измайсторил е инструмент, който е нарекал родопски свирялник. Това е измислено от мене, което сега е само с един и с 3 дупки. Всички мелодии се изпълняват, а след това вече направих с 3 елемента. И в момента вече съм го подобрил, има с 6 елемента. Едно свири се с още 5 фручила. Това е нещо подобаващо на кавал. Какво го отличава от кавал? Кавала, той се надува по друг начин, а това директно въздуха. Кавала малко по-иначе се надува, това директно се. Патентовал ли сте го? За сега още не съм го патентовал, много така ми казват колеги, що не го патентоваш и след тебе ще видим, може би ще го направя. Бай Христо разказва, че има още много идеи, които се надява да намери време да реализира. А на неговите гайди вече свирят не само в Родопите. Те могат да бъдат чути в различни европейски страни и дори в Америка. А може би скоро по света ще се заговори и за родопският свирялник.